Стандарт Поповски. Здравейте! Добре дошли в редакцията на вестник Стандарт. Заповядайте! Здравейте, аз съм Зори, а вие вече сте в нюсрума на Стандарт. Тук е мястото, където се раждат новините. Здравейте! А сега сме в царството на предпечатната подготовка на Стандарт. Аз съм Стоян Праматаров. Тук вестникът придобие своята окончателна форма и цвят. Здрасти! Аз съм Цвет. Вие сте в рекламния отдел. Тук работим ние. За нас рекламата е страст и стандарт на живот. А това е етажът на ръководството. Но в момента всички са в заседателната зала, където решават какво ще пише в утрешния вестник. Исак ще ви покаже. А това е заседателната зала. Тук са събрани по-първите хора на Стандарт. Днес те от хаоса на България и светът трябва да направят един подреден вестник. Миловидната дама владее всички железни хватки. Тя е Славка Бозукова, изпълнителен директор и първи заместник главен редактор на Стандарт. Скъпи приятели, това сме ние. Вестникът е Стандарт, вашият вестник.